Така, тук има още едно упражнение, още 10 въпроса, на които трябва да отговорим с richtig oder falsch. Само, че тук интересно е, че ще разгледаме картинката над мен. Schauen Sie das Bild an und bitte beantworten Sie die Aussagen mit richtig oder falsch. 10 Aussagen, ein Bild. Аз ще се махна, за да видите хубаво картинката. Искам да ви кажа, че аз лично доста се бях объркала тук. Нека все пак да си кажем, че това, което виждаме отгоре над нас с кафявата коса, човека, който мие съдовете с оранжевите дрехи, това е таткото. Der Vater. Така, това е таткото. Така. А пък това, което виждаме на земята, клекналото човече с оранжевата коса, това е майката. И вече виждаме и дечицата. Защото аз доста се бях объркала, когато просто не се ориентирах какво се случва на картинката, така че с това мога да ви помогна като за начало. Вие сте. Оставям ви, за да видите цялата картинка. Махам се от екрана. Имате 10 въпроса. Отново, Aussagen. Не са въпроси. Никой нищо не пита. Имаме изказвания. Моля ви, прочетете тези изказвания и отговорете на тях дали са верни или грешни според тази картинка. А после ще направим проверка заедно. Вие сте. Добре, да направим проверка заедно. Сега ще остана на екрана, просто защото обичам да ви говоря, обичам да ръкомахам тук на екрана, но ако се наложи за някое изказване да се скрия, за да видим дали закривам нещо, ще го направя. Добре, радвам се, че изяснихме, че това са таткото и майката, защото аз когато вкарвах това упражнение тук в презентацията, през цялото време си мислех, че всъщност това е майка и дете в кухнята. Таткото ми приличаше на майка, а пък майката ми приличаше на детенце. Така че, да, добре, да видим изказванията. Die Eltern sind beide in der Küche. Ja, das ist richtig. Ето ги таткото и майката in der Küche. Ja, stimmt. Richtig. Okay. Die Kinder sind im Badezimmer. Ja, nochmal, richtig. Виждаме дечицата отзад си мият ръцете. Die Kinder sind im Badezimmer. Ja. Okay, 3. Auf dem Boden steht ein Einkaufskorb. Добре, махам се да видим какво има на пода. Auf dem Boden steht ein Einkaufskorb. Това така ли е? Да. Ето я кошницата за пазаруване. Einkaufskorb. Auf dem Boden, ja, stimmt. Okay, 4. Der Vater bereitet das Essen zu. Таткото приготвя храната. Това така ли е? Ами, тук той всъщност таткото какво прави? Той мие нещо, да, но пък виждаме до него отляво има риба, има нещо друго оставено. Така че тук този въпрос е труден. Как да го отговорим? Richtig oder falsch? Таткото приготвя ли храната? Ами, най-вероятно да, защото освен, че мие съдовете, виждаме до него какво се случва. Аз бих казала ja, richtig. Разбира се, ако сте отбелязали фалш, няма да ви се разсърдя и вие не ми се сърдете, че аз избирам richtig. Така. 5. An der Wand hängt eine Uhr. На стената виси часовник. Това така ли е? Ja. Ето го, часовника. Stimmt. Ja, das ist richtig. Okay. Da видим. 6. 6. Die Großmutter packt den Einkauf aus. Бабата разопакова пазара. Това така ли е? Не, няма баба. Това на картинката виждаме млада жена. Така че тук 6, das ist falsch. Die Großmutter packt den Einkauf, пазара, aus. Nee, das ist falsch. Okay, 7. Die Familie wird bald das Mittagessen essen. Das ist nochmal falsch. Wir sehen, dass es 8 Uhr ist. 8 Uhr abends sogar sehen wir durch das Fenster. Es ist dunkel draußen.
Така, да бъде тъмно, виждаме дори през прозореца. 8 часа и семейството приготвя вечерята. Така. 7, das ist falsch. 8. Im Kühlschrank steht eine leckere Torte. Ja, das stimmt. Das ist richtig. В хладилника стои една вкусна торта. Виждаме в хладилника на най-горния рафт, че има нещо кафяво като торта. Така че това е вярно. Окей. 9. Die Mutter schneidet das Brot in Scheiben. Майката реже хляба на филии. Не можем да знаем. Тук няма как може таткото да е рязал, да мие в момента или пък майката да е рязала. Не знаем. Ние наистина не знаем, така че щом нямаме твърдо ja, richtig, тогава е falsch. Така че 9, das ist falsch. Добре. Така, 10. Die Kinder waschen ihre Hände im Badezimmer. Ja, das stimmt. Das ist richtig. 10 ist richtig. Така, надявам се, че това малко по-различно упражнение с картинката ви е допаднало. Това е последното упражнение за днес. Така направихме един увод в урока, така в третия модул, с този Лезеферщен, който направихме на тема Моята кухня и още няколко придружаващи упражнения. Минавам на следващата страничка. Скъпи курсисти, здравейте! Как сте? Надявам се, че сте добре. Продължаваме смело напред с материала. Отново имаме един граматически урок. Виждате до тук какво правим в тази втора част. Показвам отново частите на модулите. Занимаваме се с отделна граматика и я упражняваме.